че някой ще го гледа. Какво? Мисля, че някой ще го гледа. Всъщност 10 минути макса, Боко. Аз започнах друго. Какво стана, е? Пък ти бил хакнат бандика. А? Ти можеш да го читнеш да снимаш колкото си искаш. Как? Защото не те читва бандика. После. По-добре си стопус. По-добре към тази студия. Да. Боко, аз имам... Влизай. Аз съм стегнен, обаче... С фантазията може да спреш работа. Фантазията може да правиш за една година. Ами... Какво си прави тази разпо? Може ли да ръщнеш? Мога. Не, давай. Да, голямо ръщане, ти гледаш всичките мопче. Но ясно. Все пак не съм найт. Голям транс, нали си макс на дефенс? Да, 61 имам. По найта има 80. Ами... Напред стреля назад. Така ли? Става, Аз ще ти чиска за това. Нямам много хил. Нексус. Аз минах при Слава. Ела ти бихолдер. Това ще влезне в това. Аз само с минути ми тук. Тук съм видела, че е поправена. Байн катата. Жалирия на кое. Пак. Какво ми се случи с кръвта? То сорсър всичко майко 60. Падна ми дефенска, между другото, Боко. Какво е аз това как? Ох те. Чеч на мен падна. Лап. Ходи с телефон. Чакай. Телепорт. Как му е името на това? Изчезнала. Ами аз не мога да виждам в тъмната, брат. Оттам какво става? Тя е малко и седам. Абис. Абис. Аз ще вляза. Имам 58 спид. Деф. Не деф, атака искам да кажа. Спит, не див. Спит, див, не див. Атака искам. Да. Спит, див, не див. Писах на един This is my video, please left by Abyss, он вика no. Бокар да снимам как правим томп, искаш ли? Как си купуваме томп? Ма кой
Имаше рушно вълпа. Боко е. То така е лесно да опре. За 10 минути трябва да сме го свършили. Не, аз между другото и след той ключ си чейт на той. Си чейт на Bandicam. 3 или 4 чак тогава. Аз ти и Бог. Това ще се да гилдия. Ти отли си... Само един... Не, ще изискаме опенера. Сега да е добър. Какво падаш ще да Не, ще му го дадем две лайф и да остане. Дай ще убери си. Що не ще изискаме он... Остана с миналия опенер. Що аз взех бяла. White back. Мяу. Какво взе? Смиксринг. Карай. Взех и едно лайф. Това ще го направи по един начин. Да. Имам два, какво да ги правя. Единия го запазих, другия го фиднах. Боко получава се ти, което ми го каза. Напред, без връщане. Чичери или чо? Бог ми взе. Аз го половях да правя. Не знам. Виж ме на инту. Просто. И ти продължи сега. Възправя. Не знам, че го правя. Мале, так ма спия так, пото им изчезна от турбичката. Ха-ха. Какво? Сериозно ли? Да, чисто. Не, аз говорих за пътя, ама видях, че има друг. Викам си, трябва да се връщам чак до началото сега, ама ето го боса. Личам. Боко, имаш ли мацки в това? Аз виднах два. Да. Имаш го. Ако дойдем до 3 да трябва да чута. Две лайфи е твой. Била е за едно. Охо. Ако намериш по-ефтино от някъде другаде, глукоса, Боко за едно лайк. Бана за едно лайк, какво си продава за 3-4 лайк. аз ти казвам, той е една оферта, Боко ще ти даде такова за 2 лайф за него, ама. О, чум. Чуй под вас правите поредни видео.